Другото най-добрия фризьор на света. Стоп! Фризьорчето поздравява за своята съпруга, за свой татко, за Любен, за своята майка, за Павлина и за брат си дясната ръка, Иван Патрона. На canım, na canım, benim nem, mekam nem, memangam. Dududurum, da-da-da-dum, da-da-da-da-dum. Miko, Sally. Da-da-da-dum, da-da-da-dum, da-da-da-dum. Дигай клавира, Сали! Осини микрофона! Айде бе, фризоре! Ничо! Бате! Сечи! Меки! Осини микрофончето, бате! Я се! Пак батом! Arat kapıya Korkora biya Akçasata Kimina pavdi Akana Smena na kotide Любовта Айде, момче, Сали, модерна двойка, бате Пускай Тай! И тази нощ още пия. Дигни микрофона, момчета, моля ви се. Дигнете микрофона си. Бокса си. Да беше да става. Хайде! И аз, брат ми, съм с теб. Господ здраве и късмет да даде. 100 години няма да живее. Живее ми се, фризьоре! Живее ми се! Хайде! Усилете системата, чорбаджията казва. Дигайте системата. Haydi. A little bit Miko. Mincho. Тодор Колев. Мико, направи така. Така. И тамере мечаве. Фризьора. А сега, ако обичах на редиста да се стегни малко. Мико, не, соло. Това нещо махай го. Това е. Када свита, ще те удараме. И ми подай на мене топката. Аз! Шао, Мико, ти си! 50 лева! Искрен даде 50 лева! Айде, подай ми Мико! Соло! Мико, много се месиш, бе.
И който завижда, ми вижда. Хо, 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 хо. Отвори фризьорски салон, бе, тука, бе. Така, завис. И който ми завижда, никога няма да го постригва. Ще му пърна брадата. Чуряса, те ме рамбе, Yonder,